готово, сложила съм си червилото, запълнила съм цвета, който искам, но устните ми не са това, което трябва да бъдат. Много често го обяснявам на моите курсисти и това правя сама за себе си, защото харесвам винаги устните да бъдат по-пребрани, да може да са по-пухкави и по-сочни. Вижте как ги правя. Взимам една плоска четка, която става както за коректор, така и за отсичане. Взимам си фондиотена стика, който съм си използвала преди това, за да мога да си направя тона на лицето и започвам леко да очертавам. Ето, това е крайният резултат на моите устни, които съвсем леко само пребрах в краищата с плоска четка и с фондиотен. Надявам се това видео да ви е било полезно. Можете да запишете в коментар какви теми искате още да направя, свързани с грима, да ви разкажа по-подробно и детайлно как можете да си направите перфектния грим. Ако искате, заповядайте на курсовете по самогримиране или за професионален гримьор. Очаквам ви!